Здравейте! Как е сандвичът с бекон? О, Боже! Вижте с този пай, какъв ужас! Разкажи ми за изгите. Как е там? Може да го наречеш убежище за хора, които няма къде да отидат. Някои от нас не се разбираха с квартирантите си, други караха хората да се чувстват неудобно. Някои се подмокрят нощем. Всички сме аутсайдери. Да, знам какво е. Шегуваш ли се, ти си претендент за капа, направо си приятен. Може ли претендентките да дойдат за момент? Добре, сега се връщам. Момичета, време е за следващата задача. Зарязване на момчето. Тази година калповата среща е на Сидни. Ще трябва да го зарежеш. Но той е много мил. И го домъкнах чак до тук. И той има инфекция на синусите, болки в краката, има и глаукома май. Не мога да го зарежа. Не, аз определям правилата с Сидни. Ако за теб е важно да си капа, това е цената, която се плаща. Ей, среща? Ей, Поръчах ти още едно кафе. Да, добре. Да. Перверзник такъв! Идвам! Викат ме. Първо място е върховно. Да, и Дари. Ако гледаш този видеоклип, 16 000. Минахте рекорд. Даже го минах с 20 000, ама негатив. Воу, добре, ще направя нещо ръжи накрая. Това беше краят на Гари. Това беше забавна игра. Телевизора ми работи, така че чао на всички.